заведение Херакъл. Той е нисък, доста дебел мъж. С други думи, е далече от неотговаря на представата за античния идеал. И докато тълкователят търси истината, преводачът търси своята ейдеза. Сега, тук Сомоса е въвел неписаното учение на Платон. Твърди, че преводача разпознава в това произведение ейдетически текст и непрекъснато се опитва да разгадае зад думите какво точно стои. Подвизите на Херакъл, нищо чудно, че главният герой той се казва така, и едва в края всъщност се разбира, че преводачът е просто един от героите. Докато превежда и реконструира едитическия текст и разчита кодовете, преводачът така се увлича, че става част от произведението. И вижте как завършва най-накрая, след епилога, какво се казва? Край на пещерата на идеите, произведение написано от Филотекст от Херсонес. Толкова. Така че Сомоса успява много добре да ни заблуди, с цел да довършим книгата, вероятно. Но ако целта, когато се говори за една книга, е да се предизвика интерес към нея, не да се изчерпа, затова ще приключа след малко, но ако съм предизвикала вас интерес, все пак прочетете интервюто на Сомоса, в което той казва, че четенето на книга и нейното пренаписване, защото четенето и писането са доста подобни игри. И може би той като нарича ейдетически този текст, всъщност той е херменевтичен текст. Сигурно Сомоса повече се е увлякал от философските послания на херменевтиката и затова е създал такъв роман. Иначе това за написаното учение на Платон някак не изглежда на някаква новост. По-скоро го е използвал като употребил го е правилно, за да предаде по-късни във философията послания. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на Дмитрия Бечева за стегнатото изложение. А въпроси? За времето, да, заповядайте за въпроси. Имаме ли време? Да, разбира се. Разбира се. Да. Има време, да. Може би вие ще бъде за две. Не. Просто притесних се, че няма да има никакви. Не, как? Нали се увечавам? Аз искам да благодаря на Вероника за избора на темата. И първо не успях да се сетя, но след това следих част от начало тази книга. И тази книга, разбира се, е подведен от първо от заглавието. Вече чувате от това подведено, че ще кажа някакви лоши неща. Да няма да какво ще бъдат смразяващи. Рядко съм хвърлила книга. И не съм стигала до края. Нали, обичайно си налагам дисциплина, обичайно някой успява да ни грабне, но си мисля, че този човек е по-добре да е останал психиатър. Или поне да не е посягал. Първо това, че психиатър го чух от вас и разбрах много неща, защо. Освен, че психиатър явно е много силно обасилен поддръжник на Фройдовата психоанализа и така нататък, но знаете ли, може би не съм права в една първична реакция, но това всеки от нас, които малко от малко или повече се занимава с антична философия и с платонизъм, трябва задължително да прочета тази книга. Защото ако един неизкушен читател, който нищо не знае за Платоновото учение и друг, нали, каквито тук предполагам са всички специалисти или всички са далеч по-навътре, съпоставя това, ще стигнат до крайния избор на тази книга, която под булото на херменевтиката, той е много еродиран човек, никой не отрича това. Той умее да облича, той владее криминалния жар, той владее интригата и така така. Но като се стигне до края Вероника, където трябва да се разбере защо пещерата, защо идеята са вътре в пещерата, да са извън пещерата, се разбира, че всъщност платонизма е дело на хора, които са безумно и страстно влюбени в телесното. И точно затова си го изкарват на идеалното.
Значи няма по, за мен, как да кажа, по майсторско опошляване на платонизма от този роман. Идеите са като, защото се оказва, горе-долу прилича на това, което привържниците на Савонарола дават като обвинение на Клапановата академия в Флоренция. Те са содомити, те са развратници и така нататък, само че в романа на Сломоса платониците наистина са содомити и развратници, а не са набедени като такива. И всъщност целият платонизъм се оказва една някаква секта за прикритие на техните долни, непреодолими, подсъзнателни човешки страсти. Затова накрая с тази книга е. Може и така да е било, може и да са били някакви хора, които са опитвали по идеален начин да прикриват своята порочна, престъпна сексуалност, сетивност и нещо такова, но текстовете на Платон, които аз чета внимателно и продължавам да чета 30 години, не ми казват това. Нали, не вярвам обаче на него текстовете да са му казали нещо коренно различно. Това ще да кажа. Или е чел Маргиз Дюсат, или е чел Савонарола, не знам. Но горе-долу Маргиз Дюсат плюс Савонарола биха написали този роман в тази епоха. Не знам, назовем би било крайно интересно някой да прочете книгата и да ми каже, вие грешите. Аз бих била доволна да греша. Разбирате ли, бих искала да греша своето тълкуване, но това е една зловредна. Зловредна за хората, които никога не са чували за платонизъм. Защото си създават една представа, тези, които се правят на много идеалистични, те са били секта, които нали, точно содомити, постоянно с пияни, постоянно с проститутки и така нататък. И това е истината, която в крайна сметка се... Това са отклонените от тях, не те всичките. Може би сега тази книга... Няма чисто през тази книга. Няма автентичен, понеже вие употребихте два пъти думата автентичен. Тази книга никъде няма автентичен платонизъм. Никъде. Може да има някаква негова си психиатрична илюзия за платонизъм, нали аз така бих определила тази книга, точно психиатрична илюзия за платонизъм, която обаче се базира на това, че ето дайте да извадим сега подсъзнанието от историята нещо и да го вкараме в някакво криминално интрига. Повтарям, напълно е възможно аз да греша. Напълно е възможно, бих се радвала да... Дори ако щете да имаме отделна дискусия в книгата с хора, които имат други различни впечатления, защото тя заслужава да бъде прочетена. Независимо дали накрая някой ще я хвърли като мен или ще я сложи сред любимите си четива. Това, което не казах за книгата и може би това би било повод за раздразнение в нея у мнозина читатели, е, че в тази книга наистина глупавият е философа. Не съм. Той е судомит. Който е повече от Бог. Може би други реакции на хора, които са чели книгата? Не ми причинява. Че съм речела и ми беше доста отвлякла. Ето, тя е гигантна, къде да... Ситуационно ниво беше ми интересен този пласт всеки дневен в съответния полис и някакви ремарки за общуване в съдобни школи, но същински идеализъм и същинска философия и аз не може да открия и някакви идеализи с търпуването на това идеализа рецепция, но да я възприем с някакво изнение. Вредно, в смисъл, мисля, че е дочетно. Това впечатление беше своето положително. Как сам се признавам това. Мисля, че ти е много малко официал, вирък Херакъл. Той е обича човек и си мисля си на Херакъл. Херакъл е добре, а не си ме на божество, това е въпрос. Кой преводач би се нарекал филотекст? Кой преводач би се нарекал филотекст? Това е автора на текста. А кой би си нарекал дете? Абе, Слава, добре, а не е Буковско.
Ами, може би е достатъчно, че тези три вида не е различни. Има богиня. Има такова име. Това ще бъде проблем за... Не, там е... За Мария. Мария, това са в Испания, това е за Бог. Това, което дам бронска на най-малкото, което мислиш, даже повече. И не е толкова печеливша книгата, колкото... А, да, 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 да. За моя оттенка си. Вероятно. Ще го... Да. Може би е време за... Има още 2 минути, но ако няма повече... Хора, желаещи да си признаем дали са чели книгата. Предлагам да освободим. Благодаря.